right. There is a war few know about, when rules don't apply, no. And you can't keep a good girl down. Time gonna make that shake, that money on a dime. Don't need a sugar daddy, she can work it just fine. Up on the table, she'll be dancing, yeah, all night. Не знам за вас, но според мен родното образование не е в криза. Светъл повод за оптимизъм е следващият ни герой. Един човек с плам на възрожденец и с бизнес нюх на Рокфелер. Един истински строител на съвременна България. Директорът на училището с главно У. Да? Добър ден! Добър ден, инспектор Попов от столичния инспекторат. Има сигнал от родители на деца във вашето училище, че... Момент. Какво? Да цитирам. Ага. Събират се огромни суми, а няма никакви видими документи. И как да няма? И видими резултати. Как да няма? Вие разгледахте ли? Сложихме топлоизолация на оградата отвън. Боядисахме входната врата 3 пъти по 5 пъти на ден. Я боядисахме. Така. Вратата добре. Ама каква е тази топлоизолация на оградата? Освен това, как ще обясните, да, че сте събирали 1000 лева на дете за училищна пиеса? Абсолютно точно ще ви обясня, господин инспектор. Слушам. Щяхме да поставяме Вълкът и 7-те козлета по братя Грим. Момент. Така. А как така 100 000 лева са отишли за закупуване на оцен палта от норка и едно от лисица? Е, вие не можете ли да смятате, господин инспектор? 7 козлета плюс една майка коза 8. Е равно на... Точно така, на 8. Защото тогава ми ги говорите тия работа. 8 палта от норка. А това от лисицата, то е за вълка. Така да е по-интересно, да. Вие след това сте ги продали тези палта. И аз откъде да знам, че няма да станат на децата тия палта? Как да ви ги продам, като се оказаха големи, бе, господин инспектор? Вие не съобразихте ли, че децата са първи клас? Така да е, и аз това поръчах. Викам, първокласни палта ми ушите. Ма вижте как мамят, а уж канадци. Чакайте да видим. Студени хора, мамет бе, като южняци. А как така? От бюджета на училището са изхарчени 50 000 евро за пътуване до Монте Карло. Ходих при братя Грим в Монте Карло да напиша сценария на пиеста. Влизам от хотел на хотел, от казино на, казино. Кузино, щях да кажа. Казино на казино, казино на казино, казино на казино. Търся, къде са братя Грим? И... Ма братя и Грим... Цяло лято ги търси. Братя Грим са умрели отдавна! Да, бе! И аз така разбрах. Ма язък за парите. То за това сега няма и пиеса да, няма какво... А какво ще кажете за това, че сте купили луксозен джип за 100 000 лева? Значи, училището имаше нужда, господин инспектор, от климатик, парно и чистачки. И аз, за да спестя пари, купих едно джипче. А джипчето какво върват? Вървят
две чистачки, парно и климатик. За децата. А защо тогава го карате вие този джип? И как защо? То много ясно. Показвам им на децата как се кара, бе. След 10-15 години живот и здраве, като пораснат, като вземат книжки, те ще го карат миличките. Вие сте мошенник, да ви кажа. Да. Как може така? Вие сте мошенник. Така. Съм да, силни думи. Вие сте мошенник. Аз ще ви докладвам. Аз, ако бях мошенник, щях ли да ви предложа да си разделим едни 16 камиона строителни материали? Бях ги взел да строим сцена. Ама то нали няма пиеса, се останаха тук. Моля, вие да не се опитвате да ме подкупите. Глупости! Аз се бях приготвил да ги върна на държавата, но вие така или иначе сте държавен служител, нали така? Така е. Дали вие си построите вила или държавата да си построи, се тая за мене. Сега вие си преценете. Така е. Имате право. Ей, видяхте ли? И къде са тези материали? Отвън бе го си инспектор. Читали сте искрата в съдобщината. Айде. Ами, айде. Аплодисменти, аплодисменти за Кръстя Бабазанов и Христо Гърбов. Браво, браво, колеги. Големи патриоти, браво, патриоти, големи патриоти. Браво, браво на вас, браво. Да. Някои хора така разбират помощта за децата. Но ние трябва да бъдем позитивни, въпреки всичко. А най-добрият начин за това е с хубава музика. Аплодисменти за Слави Славчев с неговата песен «Тъмно синьо». See you.
Вашите аплодисменти за Слави Славчеве! Уважаеми зрители! Уважаеми зрители, в ресторант е много лесно да изпаднеш в неудобна ситуация. Например, един познат завел жена си на семейна вечеря и си поръчал агнешко. Сервитьорът, понеже го познавал, му донесъл свежо агнешко. Една 20-годишна студентка. Каква друга неудобна ситуация може да възникне в един ресторант? Вижте сега. Момент. Не можете да седнете. Тази маса е резервирана още преди един месец от някакъв си Илиев. Да, аз разбирам. А представете си какво нещо е. Разбирам ден-два преди събитието. Седмица преди събитието да резервираш цял месец. Какви малоумници има! С резервирал цял месец по-рано масата. Аз съм Илиев. Просто дойдохме по-рано. А то... Малумник не е обида, защото всеизвестен факт е, че ние хората, Homo sapiens, използваме само 10% от възможностите на нашия мозък и изхождайки от тази логика, ние всички сме малумници. Аз съм малумник, тя е малумник, вие сте малумник, шефа е малумник, всички сме малумници. Аз това исках да кажа. Ама чакайте малко, какво говорите? Извинявайте, аз поне съм нов в този ресторант и днес ми е първи ден и аз имам голям проблем, като се притесня и почвам да говоря глупости. Моля ви да ми простите, си ми простите ли? Моля ви да ми простите, си ми простите. Седнете. Да, вие сте седнали вече. Седнете, не. Добре, благодаря ви. Ето, аз ще бъда вашия сервитьор. Казвам се Дончо. Ето, минута. Заповядайте. Нещо искате ли да ви препоръчам? Искаме... Вижте, само да ви кажа нещо много важно. Не си поръчвайте пилешката супа. В никакъв случай. Моля ви, да не ме чуят в кухнята, но тези малумници вътре слагат и пера, и човки, и ногти, и не винаги от пилета. Пилешката не. Аз идвам тук всеки ден на обед и ям пилешка супа. Да в ногтите и в човките няма нищо лошо. Ще ви кажа защо. Защото ногтите те са пълни с калций, човките и те са много хубави за здрави ногти, здрава коса. Ето, вашата коса, вижте колко е здрава. Защото идвате и ядете тук от нашата супа. Аз също имам едно пилешко кръче в джоба и гриза ногти, за да може да съм здрав. Вижте колко... Вижте какво... Ударете ми да видите, че няма да можете да изчупите. Няма да ви докосвам, няма да можете да изчупите. Да искаме супа. Добре. Донесете ни две парчета с шоколадова торта. Да. Шоколадовата ни торта е страхотна. Изборът ви е прекрасен. Много я поръчват. Много я поръчват. Тортата ни е много... Наистина изборът му е невероятен. Защото те... Знаете какво правят в тази торта? Няма да повярвам. Поръчат я, навират вътре пръстен и почват да предлагат брак. Абе смешно, толкова тривиално и неадекватно. Те чак... Не, малумници. Вие сте искал да ѝ предложите брак ли? С нашата торта. Щеш да ми предложиш брак ли? Щях да ти предложа брак, ама... Не, защо? Предложете и аз ще ви донеса торта. Вижте, аз много... Брака е прекрасно нещо, защото аз много обичам да гледам влюбени хора. Вижте, както вас хванали се за ръце влюбени, верни един на друг, не си изневеряват. Не като сутринта дойде един Киро някакъв, не го знам. Цял час ми обясняваше как спал с жената на най-добрия си приятел, някаква Мария, докато мъжът е бил в Перник в някаква среща, командировка. Изневеряваш ми с Киро, докато аз съм в Перник? А, моля ви се, как може да говорите такива неща? Какво работа ви е нова? Сега, кой не е Киро? Аз съм Киро и тя е Киро и вие сте Киро. Шефа е Киро. Млъкни ме! Млъкни ме! Тихо ме! Тихо ме, Лизо! Много навреме идвате,
тези малумници ме нападнаха, крещяха ми, щяха да ме бият. Те са идиоти, те са кретени. Моля се, някакви изроди двамата. Ти си кретен изрод. Това тук е брат ми. С Богом. Аплодисменти, аплодисменти за Руслан Майнов, Валерия Луцинова, Петю Метков, Шайбата, Ненчо Илчев и техния прекрасен ресторант. Аплодисменти за тези невероятни актьори, за тези смешни мои колеги. Руслан Майнов, Валерия Луцинова, Петю Метков, Шайбата, Ненчо Илчев и Руслан Майнов. Аплодисменти за Руслан Майнов и за Петю Метков, Шайбата и за Ненчо. А сега с удоволствие искам да ви представя едни легенди. Музиканти, с които са израснали не едно и две поколения. Вашите аплодисменти за вечната група Тангра! Вървях между хората, срещах сам и студа и умората. Бях и тук, и там, по света така голям, и разбрах, че днес в този труден век без любов не би могъл човек.
място Звездно караоке. Тази вечер той е със специалното участие на Славин Славчев и Тези Кацарова. Еха! Тези Славине, добре дошли в нашето Звездно караоке. Караоке сте пяли, нали ходили сте на караоке, нали? Ми, да. Да, не много изглежда, но си ходила. Да. Да, всяка събота съм. Всяка събота, значи тази задача за теб ще бъде просто много лесна. Ти ще бъдеш просто звезден в нашото Звездно караоке. И ние с теб ще каквото можем ще направим. За теб има специално улеснение. Ще кажа защо. Днес ще пеете прекрасната песен на Силвия Кацарова. Обещай ми любов. Ти я знаеш тази песен? Въобще не съм я чувала никога в живота. Да, ще я чуеш сега. Ти си чувал тази песен? Три пъти. Три пъти? Ти три пъти? Ти нито веднъж? Не, ще чета тук. Добре, добре. Щом тръгне музиката и видите името си на екрана, трябва да започнете да пеете тази непозната за теб песен. И най-важното да изпълните актьорските задачи, които са написани под текста. Ясно ли е всичко? Ясно ли е всичко? Не е ясно. Съвсем добре, ясно. Въпреки неяснотата, Теди, ти си първа. В началото ти предлагам да го запееш като Силвия Кацарова. Няма как. Не бъди скромна. Добре. Успех. Благодаря. Мерси. Обещай ми любов, обещай ми тревога, обещай ми ръце, без които не мога. Обещай Чакни кът светла любов на детето голям. Като детенце! Песния сон, не, не искам отеха. Обещай ми очи, от които да пие моето утро лъчи. Нека твоите като стара куси, баба. С моите устни да сгрея. Обещай ми любов, баба, от любов да живея. Обещай ми любов, ма баба, обещай ми тревога, обещай ми ръце, без които не мога. Обещай ми любов, обещай ми тревога, обещай ми ръце, без които не мога. С щедра душа, а с ръце устремени. Обещай ми слова, но до днес не делени. Дай като спортен коментатор. За сърцето горещо, с най-чудесния зов. Обещай ми минута голяма любов. Голяма любов, голямо сигнал от ляво. Страхотна любов. О да, о да. Обещай ми любов, обещай ми любов, любов. Любов, обещай ми любов. И сега обещай ми любов. Любов, любов. Дай като джаз-певица. Обещай ми тревога, обещай ми ръце, без които не мога. Да, обещай ми любов. Обещай ми. Обещай ми, обещай ми, обещай ми. Обещай ми. Обещай ми любов. Като оперна певица. Ето една истинска любов. Благодаря. Заповядайте тук, заедно с мен. Благодаря ви.
беше всичко в днешното издание на Комиците и приятели. Бъдете с нас и следващия петък в 21 часа, защото точно преди Коледа ще надникнем в тайната работилница на Добрия старец и ще видим дали плаща осигуровки на чучетата. Wanna be me too.